Аз съм Протон, при мен е... ZX32BG, И сега ще отваряме Crown Chest. И тук на Clan Battle Chest сме на 6. И така. Започваме. Ще покажем как да отворим и двамата. Сега се качих на 5-та арена. Имам точно 1401 купи. И сега се купих Giant. Ето ми дека, той е добър. Ето и тук картите. Може да го копнете дека. Да. Пише се Протон. Ако искате, можете да влезете в BG Pros. Да. И нека започваме. Да отварям кран. На 283, 2 джема, един Barbarians, Едно Inferno Tower 3 Fireball. и 35 милиони. Да. И това беше... Ще покажем как ще отворим Silver и Clan Battle Chest. Това беше от нас. Абонирайте се, дайте лайк нагоре и